плаче, моли. Коси, дай мальчице. И после как и пътнало. Няма искричице. Като нямаше чице, те беше изял. Заплакало косенцето, дал ми последното ичице. Грабнала кумалица ичицето и избягала. По едно време през гората минало едно куче. И повече косенцето плаче и каза: "Бау! Защо плачеш, косенце?" "О, как не плача, кученце? Тази сутрин идва кумалица и ми взимаше едно яйчице. Не можах да се извика пиленца. Тази сутрин като дойде, нямам какво да й дам. Сега мен ще изяде." Бау! Не плачи, косенце. Аз ще се скрия там в шумата с голямото дърво. Като дойде кумалица да поиска яйчице и рече: "Нямам яйчице. Там в шумата има една кокошчица за теб." И кучето бързо се скрило в шумата за голямото дърво. След малко дошла кумалица и казала: "Косенце, дай ми едно яйчице." "Нямам яйчице." Слушаш ме? Като нямаш яйчице, добре, баба. "Нямам яйчице. Там шумата за голямото дърво има една кокошчица." Зарадвала се кумалица и хукнала да бяга. Бягала и стигнала до голямото дърво и почнала да рови шумата с лапата си. И оттам изскочило кучето. Бау! Джав! Кумалица бяга, кучето я гони. Кумалица бяга, кучето я гони. Най-после стигнала в дупката си. Влязла в дупката, а кучето останало отвънка да пази. Да пази кучето. И по едно време кумалица казала: "Или как е ми кръченца? Как викахте, като ви гони кучето? Виж ли сте да бягаме? Накака милите кръченца. Как ще им купи чехлички? Но и вие, очички, как викахте?" "И ние. Виж ли сте да бягаме? Накака милите очички. Как ще им купи очилца? Ами вие, ушенца, как викахте? Виж ли сте да бягаме? Накака милите ушенца. Как ще им купи обички? Ами ти, опашчице, как викаше? Дръж кучели са за опашката. Дръж кучели са за опашката." Чакай тогава да се научи, и кумалица си подава опашката навънка и кучето както падало. Джав-бав, хванало кумалица за опашката, изтърпало и опашката, и изкъсало опашката. Така кученцето помогнало на мъничкото козенце босенце. И на другата година козенцето се снесло яйчица и се извадило пиленца и цял ден пеело: "Тик-тирик." Зайчик. И за зайчето. Ще слушаш ли?